Внимание! Дублажа съдържа графични сцени и насилие, кръв, интензивни звукови ефекти и тежки психологически теми. Видеото не е предназначено за лица под 15 години. Ако сте чувствителни към подобни елементи, моля спрете видеото сега. Гледайте на собствен риск. Cuphead! Как е моят любим хомофоб? Химофоб! Казва се химофоб! И защо си завързан за тавана? О! Другите медсестри им писна да цапам чершафите постоянно, затова те просто ме завързаха за тавана. Помежду другото ме кефи, като прилеп съм. Благодаря, че ми помогнахте да дам на Бенди лекарствата, доктор Новалайт. Отново. Мед, брат Кетъл, не искам да звуча грубо, но що ми имате такава силна фобия от кръв? Защо тогава работите в медицинската индустрия? Бях принуден. Въобще ти квалифициран ли си да бъдеш мед, брат? Не мисля, че нито един от нас тук е, ако мога да съм честен. Хора, вижте пчелата, която нарисувах. Чалис! Много ти благодаря, че си ми кръвен дарител. Да, разбира се. Сериозно, ти ме държиш да не умра, жена. Обичам те! О, и аз те обичам. Та-да, ето заповядай. Не, спокойно, не е истинско. Трябва да е нещо наречено експозиционна терапия. Чарлис ми спомена за това. Идеята е да има кръв около теб в малки количества, за да може да не те е страх. Това е просто вода с червена боя. Следващия в списъка е Бенди. Желаеш ли да пропуснеш този път? Не, ще успея да се оправя сам. Ти? Да, ще се оправя. Добре, уведови ме, ако ти трябва помощ. Отново. О, Cuphead! Пак си ти! Как е моят любим хомофоб? За последен път. Казва се химофоб. Виждам, че другите медсестри са те закачили за тавана отново. Да, забавно е. Хубаво. Стой мирно, за да мога да си върша работата. Ти си влюбен в мен, нали така? Я повтори. Просто си помисли. Постоянно изискваш ти да си единствения, който да ме лекува без никаква помощ, знайки, че си химофоб. Или както там му се вика. Имайки в предвид, че съм единствения пациент в лудницата, който е направен изцяло от кръв, повечето трезви в акъла биха напуснали до сега. Но ти си достатъчно прост да излезеш наяве с твоята фобия. Ти си обсебен. Казах ти, че да бъда тук не е мой избор. Ти си абсолютно отвратителен. Ти си чисто извращение. Аз съм тук, за да си върша работата. Точка по въпроса. Дали Бенди тече постоянно, насякъде и защо го завързват за тавана? Хей, Бенди, как се чувстваш, брат? С това, че си направен изцеля от кръв и прочие. Към Бродкът, Ейо, как работи на Бенди опашката? О, запитванка за мен! Супер яко! Технически не е специфично само за тебе. Предполагам, че ако се замислиш, аз постоянно теча. Принципно, само цапам и правя петна, въпреки това... Аз ще отговоря. Държим го тук, защото сме легално задължени. Той се шегува! Той си ме обожава! Нали си е така? Излизам и ще те чакам отвън. О, добре. Кажи на доктор Новалай, че съм почти готов тук.